Здравейте, вие отново сте с Profit TV, като днес наш специален гост е господин Георги Киров, който е директор инвестиционни услуги Colliers International. Здравейте. Здравейте. Господин Киров, в проучване на Colliers International, които резултати оповестихте наскоро, се казва, че повечето пазари на недвижими имоти по света преминаха най-ниската си точка и в момента се намират във възход. Подобно състояние ви описвате с циферблат на часовник, къде по циферблата се нарежда България в Централна и Източна Европа по отношение на инвеститорски интерес? Това е добър въпрос и действително пазарите, които са Централна Европа и Западна Европа, отбелязват стабилизация и възход. И преди да отговоря за България, съвсем накратко ще квалифицирам този възход. Действително, статистиката регистрира по-големи инвестиционни сделки, по-голям обем и е факт, че има раздвижване, но все пак, ако трябва да се сегментира, голяма част от това раздвижване афектира главно най-добрите имоти, които са централно разположени, които към момента имат цени по-високи от преди рецесията. И вторичният продукт, който е в крайградията, дори в зрелите пазари към момента не е толкова афектиран от въпросния възход. Тоест, ако трябва да квалифицираме като цяло възхода в индустрията на недвижими имоти, да, видно е, но дори в развитите пазари е доста сегментиран. Ако прехвърлим към България, интересното е, че инвестиционният пазар дори по време на бума беше незрял и дори в един момент беше прекъснат от всичко това, което се случи по света. И това, което към момента може да очакваме е бавно и постепенно възстановяване, което също е свързано и с стабилизация. Свързано с стабилизация на пазара на найми. За България, поне нашите наблюдения водят до заключение, че още не. Тъй като инвестиционният пазар е директно свързан с стабилност на пазара на найми. И към момента има доста построени и незаети площи и в офиси, и в шопинг-молове. Твърдите, че София е в група на столици, на които се гледа като втора възможност за избор на офис. Не мислите ли обаче, че непроменените данъчни ставки в страната ни през 2011 година ще повлияят положително на влизането на чужди компании у нас, а оттам и върху търсенето на офис площи? Непроменени, т.е. запазване на ниски, нива. Определено, първо, стабилност на средата е важен фактор за инвеститорите и ако запазим същите нива, ще предадем положително послание навън. По-важният фактор също е, че увеличаването на данъците е негативен знак за бизнеса и ако го направим, рискуваме да загубим бизнес. Нещо, което е доста видимо след като Румъния повиши ДДС-то си от 20 на 24%. А добре, защо се гледа на София като втора възможност за избор? България по принцип е сложена в регионален контекст и за съжаление през лятото особено региона не даваше добър пакет от новини, главно реферирам към Гърция и Румъния. И за съжаление повечето от инвеститорите са консервативни и заради това. Една от другите причини е, че в България има към момента недостиг на нов кредит, който също е доста скъп. И тъй като инвестиционните сделки са директно зависими от финансиране, това доста директно афектира инвестиционните сделки. Жилищен пазар, търговски офис, индустриални площи, към какъв тип инвестиционни имоти е насочен интерес в момента? Към момента инвеститорите търсят главно стабилност, като може би едно от най-приоритетните неща е търговски площи. От търговските площи предпочитанието е отдадени сгради дългосрочно на по предпочитане на един ползвател. Като шопинг-моловете, очевидно при тях има много магазини и има към момента доста нестабилност, така че те са може би вторична цел от групата на търговските площи. Офисите така биха били интересни, въпреки че специално София има доста построени и незаети площи.
но офисни сгради, които са централно разположени, дългосрочно отделени, на наемни нива, които съответстват на пазара, биха били определено от интерес за инвеститорите. Какъв тип инвеститори ви търсят с цел инвестиции на пазара у нас? В България към момента и по време на бума дори, групата от инвеститори, които имаме, са главно с опортунистичен профил. Времевата рамка на държане на инвестиция е приблизително 5 години. Голяма част от тези инвеститори са склонни да поемат предприемачески риск, т.е. те също да бъдат строител. От тая гледна точка имаме инвеститори, които са гъвкави и съответстват на средата ни, но от друга все още ни липсват дългосрочни институционални инвеститори, които държат имоти по 10-15 години. А как могат да бъдат привлечени такива? Това е сложен въпрос, защото от една страна зависи от политическата рамка в България, макроекономиката, а от друга, включително и от това как изглежда като цяло региона, Югоизточна Европа. Надявам се нашите съседи да си подобрят макросредата. И другото нещо, което е доста важно специално за България, е какви са и колко са подходящите имоти за придобиване. През годините по време на бума в България имаше много построени сгради, които за съжаление към момента много малко от част от тях са така от интерес и доста голяма част от тях имат дефекти в дизайна, в това, което те предлагат на крайния потребител. Какво ще се случва с тези сгради тогава? Предположение? Най-вероятно ще мине време и те ще бъдат празни през това време. Някои от тях могат да сменят функцията си, да речем шопинг молове да станат офиси, офиси да станат жилища. Тоест ще се намери решение с времето. С времето ще се намери решение и за тях. Обаче инвеститори. Да. Приложение. Благодаря ви за интересния разговор, успехи. И аз благодаря.